Отивам. Тръгвам на море. Ще си подготвя караваната да я закача. И съм черта. Хайди. Днеска ще пробвам мувъра си за първи път. И не знам как ще се справя. Сигурно ще ми се получи, нали, Димитър? Харесаха се, не се пускат. Не знам дали беше добра идея последно този крак да оставя. Сега цялата тежест е на него. Ще се лашне. Добре. Сега трябва да ме научиш как да ползвам мувъра. Що? Що така? Ще си играе на блъскащи колички, май. Яко. Тръгна! Много яко. Аз ще си играя с това, ми се струва. Найс! Топец! Леле! Ти ми даде играчка в ръцете, Димитър, знаеш ли? Това какво прави? Да го натисна ли? Не знам, вика. Оле, прекрасно. Имам си мувър. Знаеш, че като взех караваната, не знаех, че имам мувър. Както и не знаех, че имам форсаут. И куп проблеми. Мувъра го оправихме в сервис за хора. И съм много щастлива. Па един мувър май не бил много ефтин. Над 1000. Топ. Добре. Сега. Готова ли съм да тръгна? Трябва да освободя пак с манивела. Установихме, че с машина не става. Дърпам ръчна. Искам да ми покажеш как се сдвоява. Ти натискаше двете копчета. Това всеки път като включа ли трябва да натискам? Да. Двете заедно, докато светне тук зелено. Да. Добре. Може би за изключване по същия начин. Не по този начин. Оп. Ето, стана. Ето. Добре. Добре, я да видим сега какво правим тук. Но то е лесно. Смятай.
Защо не става с машина? Топ. Специалист ли съм? Имам манивела, да. Миналата година оправям се аз пред блока, подготвям се да тръгвам с караваната. Един съсед гледа от терасата, не издържа по едно време, слезна долу. Вика, абе, момиче, вика, тук те гледам от 2 седмици. Ти, вика, сама стая, вика, каравана. Тук, вика, така я оправяш, вика, моите зечове, вика, никой път не биха се справили. С манивелата, вика, пускаш крака, дигаш крака, закачаш, вика, паркираш. Беше много впечатлен от мен. Пращаше ми енергия да си взема изпита за книжката. После беше така щастлив, че съм се справила. Добре, айде. Готова съм да тръгвам. Чакай да си включа микрофона. Да си включа микрофона, че имам какво да кажа. Закачам. То ще е хубаво и ключовете за колата да се взема, нали? Памятайте, че си взех туалетна хартия. Нищо, че не е COVID. Добре, чакай да взема ключовете за колата. И ще кажа о резервуар. Как ще излезна от тук днеска? Оправихме бронята. Димитър, аз и на теб имам да ти съобщя. Вчера я цъкнах малко. Мъничко. Чакай да се сетя как беше процедурата. Добре, сега. Така. Той път ще държа. Оп. Така. Ай, така. Чакай. Не. Значи по-напред. Или по-назад. Ще кажеш, че за пръв път го правя. Обаче това не кликна. Ето.
лодката. Чакай да видим сега. Мисля, че трябва да е окей. Защо тестваме? Жилото. Хора, миналата година май не съм ви разказвала как се откачих караваната. Бях спряла в Приморско да ми махнат катализатора и бях откачила караваната по пътя за морето. Слушай другото. И после тръгвам аз и нещо запъва. Колата направо се затегна на място, не продължи. Слизам, караваната откачена. Това е жило, ето виж как се изкриви карабинерката. И цяло лято аз си карам така, защото нали не ми трябва караваната. И 3 дни преди да тръгна се сещам. И 3 дни преди да тръгна се сещам, че нямам жило. И е твърде късно, за да си поръчам жило. И си викам, аз като ми трябва жило, то от някъде ще дойде. Ще дойде от някъде. И си говоря по телефона. И както говоря по телефона, си викам, я да видя какво е това. Жило. Жило на земята. Та си имам подарък жило от... Не знам аз от кой. Добре, я да пробваме сега светлините, нали? Имаме светлини. Имаме светлини. Дай аварийките после. Имаме ли аварийки? Имаме. Топ сме. Да тръгвам ли? Айде тръгвам сам да си измия ръцете. Това не си личи. Само малко. Какво? Що? Какво ми има? Искам да видя какво се случва. Що? Видяхте ли какво съм направила? Това е класика в жанра. Айде. Добре, че има кой да го види. Чао!